Здравейте и добре дошли в канал Твой ред за кариерно удовлетворение с мен Галя Кустева. Дали професията ти е просто работа или кариера с мисия? Как се чувстваш и какво преживяваш на работното си място? Какъв е вътрешният диалог, който водиш със себе си? Как изобщо възприемаш себе си като професионалист, като човек? Защо съм тук? Коя съм аз? Какво искам? С какво да се занимавам? Са все въпроси, които задълбават много силно по темата за удовлетворението и реализацията ни в живота като цяло. Тук в този канал ще си говорим именно по темите, свързани с удовлетворението, кариерната промяна, личностното и духовното ни израстване, защото като хора смятам, че търсим смисъла в три основни жизнени сфери. Семейно-битовата, професионалното поприще, там където обичаме да правим това, което обичаме, да правим нещо значимо, социалната сфера. И изобщо са местата, където осъществяваме себе си, осъществяваме личността си, заявяваме се. Моята мисия е да помагам и подкрепям жените, които са на кръстопът, по една или друга причина са в застой, изморени са от това да се чувстват изгубени, да намерят обратно път към себе си и да следват жизнения си цикъл като лична мисия и ценност. С какви хора работя, как помагам и какъв е моят подход в работата, ще ви разкажа в следващо видео. А сега ви подканвам да се абонирате за моя канал и ще се радвам много да вървим заедно по пътя на развитието ни. Добре дошли сте!